кажем няколко полезни съвета за нашият корем. И също така искам да ви покажа едно нещо, където като се нахраните, ако искате да легнете, легнете на лявата си страна за 15 минути. Две. Да дърчим храната много пъти. Правило номер три. Да. Да не се тъпчем. Правило номер четири. Да не... Винаги да ставаме леко гладнички от масата. И също така има три наречени съставки. Бялата смърт. И те са бяла брашна, бяла захар и сол. Номер 3. Трябва да дадем мента, за да не се натоварва нашия стомах. Сега, да знаете, това са бубонки, които са сладки и не стават и не са полезни за нашия стомах. Това са дълги, които не са полезни за нашия стомах. Това е близалка, която не е полезна за нашия стомах. И това е круша, която е полезна за нашия стомах. Това е краставица, която е полезна за нашия стомах. Това е капитал, която е полезна за нашия стомах. Това са банани, които са полезни за нашия стомах. И искам да ви покажа как, като си свиете юмрука, ето целият ви юмрук е равен на целият ви стомах. Също така, крушата прилича много на нашия стомах. И сега искам да завърша с една много хубава поговорка. Ябълка на ден пази винаги доктора далеч от мен.